В предходната видеопрезентация говорихме за конкретни фактори, които обуславят качеството на медийното съдържание, като редакционна независимост и конфликта на интереси, отговорността на медиите и пристрастното отношение или безпристрастното отношение към едно събитие. Това са конкретни обстоятелства, които всеки журналист има предвид, когато създава съдържание и когато отразява едно определено събитие. Но има един друг аспект на новините, с който започнахме, или поне аз започнах моята част на този курс, и той е свързан с фалшивите новини. В ерата на фалшивите новини е важно да сме наясно с признаците, които показват, че една медия може би разпространява дезинформация. Чудесен ресурс за това са 10 въпроса за откриване на фалшиви новини, формулирани от The News Literacy Project, които може да откриете в линк. И така да обобщим признаците, че една публикация може да бъде подвеждаща. И те включват следното. На първо място, очевидно, публикацията подтиква към екстремни емоционални реакции. Ако се почувстваме силно възмутени или пък напротив горещо се надяваме една история да е вярна, най-добре е да направим проверка с два източника и да видим как утвърдени и надежни медии са отразили въпросното събитие. После може да попаднем на публикации, които не разкриват ясно кой е автора и каква е неговата позиция или квалификация. Отговорната медия ще има страница с информация, списък с редактори и друг персонал и разбира се начини за връзка като телефони и имейли. Не трябва да забравяме, че една професионална новинарска организация държи да получи признание за добре свършена работа. Така че доста странно, когато един наистина впечатляващ материал няма никакви автори. Налага се при тези обстоятелства отново да поручим каква е тази медия и съществува ли на други места подобна новина. Няма споменати източници или няма позоваване на източници, които са достоверни. Медиите, които прилагат стандарти на качество, се позовават на източника на своята информация и използват източници, които са запознати с темата, материята или събитието, така че може да им се доверим. Ако публикацията се позовава или прилага връзки към източници, които не са проверими, независими и отговорни, или пък още по-лошо, няма никакви източници за новината, най-добре е да направим сериозна проверка и изобщо да отпишем тази медия като източник на проверими и сериозни новини. Схематични имена на домейни, непрофесионално изглеждащи страници. CBS News, например, cbsnews.com е реално изглеждаща новинарска страница. cbsnews.com.go не е. Ако интернет адресът на даден сайт изглежда доста странен, поровете още малко, за да проверите дали новинарската организация е легитимна. И дали това е тяхна истинска страница, а не да речем страница имитираща съответната медия. Естествено, най-високо ниво уебсайт с перфектен дизайн също не е гаранция, че новините в него са истински и доста често има и такива подходи в представянето на фалшиви новини. И все пак, ако видим, че една страница изглежда доста аматьорски, нацвъкане с разнообразни рекламни банери и е с текстове, които не са редактирани, пълни с граматически грешки, най-вероятно имаме ясен сигнал, че нещата с тази медия не са наред. Друг аспект, който може да помогне на подозрителни истории да се разпространяват неконтролирано и с светкавична скорост е така нареченият confirmation bias или поведение насочено към търсене на потвърждение. Това е склонността към потвърждение или тенденция да се търсят доказателства, които потвърждават съществуващи тези, като едновременно с това игнорираме или омаловажаваме доказателства, които противоречат и поставят под съмнение твърденията на един или друг журналистически материал. Трябва да имаме предвид подобно поведение и то доста е разпространено особено сред потребителите на социални мрежи.
Много често в спорове, които се водят там и дебати, се изваждат всевъзможни линкове към най-различни източници, които потвърждават една или друга теза, без да се поставят под съмнение абсолютно по никакъв начин съжденията, които така представя другата страна. Алгоритмите, които филтрират информацията в таймлайна на социалните медии, които ползваме, търсачките или дори новинарските сайтове, могат да засилят съществено именно този ефект на търсене на подобно потвърждение на наши възгледи. И не само това, но тези алгоритми приоритизират информация, която отговаря на нашите възгледи и така постепенно попадаме в един балон, който е информационен, и то балон не само от някакъв кръг приятели или някаква общност, на която симпатизираме, но включително и информационен балон. Много трябва да внимаваме да не попадаме в такава ситуация, защото връзката с действителността много лесно може да бъде загубена. И така, ако обобщим най-важните акценти, свързани с фалшивите новини, подозрителните новини и новини, които всъщност представляват пропаганда и манипулация, то на първо място истории, които привличат крайни емоционални реакции, не разкриват ясно кой ги е произвел и как да се свържем с хората, които са автори на подобни новини, които разчитат на лоши информации, имат непрофесионални стандарти за производство, са основателна причина за съмнение. Трябва да се разровим малко, за да научим повече за съответната медия. Ако не е сигурно, че сайтът е добър, очевидно трябва да спрем да ползваме новини от този сайт. Когато анализираме информация, трябва да имаме предвид и поведението, насочено към търсене на потвърждение на една или друга теза. Не е лоша идея да отделим малко време и да се изправим срещу собствените си пристрастия, предразсъдъци, стереотипи. И много е важно това да го направим преди да натиснем бутона споделяне в социалната мрежа, която ползваме.